дошли на петата фестивална вечер. Последната вечер на 11-ти международен фолклорен фестивал Раховче Горна Оряховица 2015. Добре дошли! Вярвам, че ще се забавлявате с фолклорът на нашите гости. Посрещнете една от емблемите на Горна Оряховица. Първият победител за съд на България – Стелияна Христова. Уважаеми госпожи и господа, Стелияна Христова, гласа на България, първи победител. Благодаря ви, че сте тук в Народно читалище Братя Грънчарови. Добре дошли за петата официалното закриване фестивална вечер на 11-тият международен фолклорен фестивал Раховче 2015 Горна Оряховица. Отново е пълен летният театър, така както на откриването, вярвайте, ще може да видите още повече емоции,
с които ще ви поднесат своето настроение гостите ни от всички чуждестранни места по планетата, които са гостирали тук, за да ви запознаят с богатство от техния фолклор. Разбира се, ще направим съпоставка и с домакините. При това обаче да благодарим на всички, които застанаха за тази идея и за 13-та поредна година се случи Детския фестивал на изкуствата, а за 11-та поредна година Международният фолклорен фестивал. Благодарение първо на нашите участници, а именно в Детски фестивал на изкуствата тази година се включиха деца от Бяла черква, от Велико Търново, от Варна, от Ветово, от Горна Оряховица, от Дебелец, от Елена, от Лясковец, от Павлекени, от Палици, от Поликраище и Стражица. Фестивалите Раховче се провеждат под егидата на кмета на община Горна Оряховица инженер Добромир Добрев, който очакваме тук за официалното закриване тази вечер, и се организират от Народно читалище Братя Гранчарови 2002 Горна Оряховица с подкрепата на община Горна Оряховица, в чието лице виждаме и представители. Благодарим за гостуването и на народният представител от Великотърновски многомандатен район, инженер Клавдия Ганчева. Благодарим и на всички вас, които сте тук. Да, това има нужда. Повече аплодисменти, за да окуражиме хората, които ще се представят на тази широка сцена при тези прекрасни, благоприятни атмосферни условия, които са също част от случилото се през изминалата седмица. Благодарение на тях видяхте тази пишосферия на открито, непоправимо и неповторимо преживяване. Ще поправим следващата година с повече емоции, надяваме се, но до тогава имаме зарядът на те фестивални вечери, гостите от Грузия, Словакия, Черна гора, Гърция, Перу, огнени ритми Свищов, които се включиха в първата вечер, домакините от детски танцов състав Раховче, фолклорна компания Сидер Войвода. Поздрав за всички гости на фестивалите Раховче отправиха и от национален фолклорен ансамбъл България със своя спектакъл "Това е България". И всичко това тук. Фестивалите бяха посетени, равносметката е от 12 000 зрители, а на сцените си изявиха над 1000 участници. Всичко това бе възможно благодарение на финансовата подкрепа и се причаства с много хора и институции, като Община Горна Оряховица, Земеделски фонд Минофланд ЕОД Горна Оряховица, Салатия Петито, Строймаркет, магазин Лора, Евита, ВМ, продажби, окомплектоване на хидравлични индустриални маркучи, ресторант Плевенчето, фирма Вендинг Клуб Еспресо, Технополис Велико Търново и на много други хора с големи сърца. С помощта също така на хотел Ламбарица Горна Оряховица, хотелски комплекс Джевана парк, хотел Лесо парка Лясковец, хотел Енигма, хотел Фреш Лясковец, Еврофуд, топли закуски за всеки ден Дани и Дани. Доказано качество на паничаренца Юли Янек, премиум кардан, спортни магазини АРР. Специални благодарности към всички самодейци от фолклорна компания Сидер Войвода, клуб за народни и хора фолклорна Троеница и на децата от детска фолклорна студия Раховче, семейството за моралната подкрепа, финансовата, всичко, което ви сте осигурили. Това сте хората, заради които се случва това събитие. Уважаеми госпожи и господа, виждате микрофони и да не губим време и да започнем с това пътешествие в летния празник на Горна Оряховица между културите на нашите участници. Най-хубавото предстои с Черна гора. Ансамбъл Пива, основан в 1994 година в продължение на всички фестивални вечери и вечерите пред Градската художествена галерия на Недел Каранешин, ви потопива в балканското настроение, което сме свикнали да гледаме само в филми на Костурица. Онова сватбено, онова леко приповдигнато мъжко пеене. Ансамбъл, който съвсем спокойно можем да определим като рекордьор по височина на участниците със средна височина около 1,90 м. Те отново са пред вас, за да изпълнят своите неповторими обичаи. Ансамбълът е носител на много награди и сертификати за своя културен принос. Те са единствения ансамбъл, който представя старите танци като GDE, Жетелачко коло, у Ивана Господара, Заплет коло и други. Приятно гледане. Черна гора, ансамбъл Пива. Започнахме.
11 Международен фолклорен фестивал Ряховче Горна Оряховица 2015. Участва в съставът от Черна гора ансамбъл Пива.